Здравейте, казвам се Никол и съм на 19 години. Избрала съм момчил за мой татуист, защото с годините наистина ми е гласувало огромно доверие, като приятел, като човек. Татуировките ги харесвам, защото просто са изкуство, което наистина можеш да запечаташ завинаги върху тялото ти. Какви са ти татуировките, които имаш? 2 на ръцете, тази си я направих, защото наистина вярвам, че има Господ. Пише в ръцете на Господ. Вярвам, че има Господ, вярвам, че има някой, който ни пази, който ни гледа и който прави нещата на земята да са така, както са всъщност. Тази е на испански и на руски и означава след още малко. Знак на търпение, понеже аз съм изключително нетърпелив човек. И смятам, че това е една от лошите ми черти. Трябва да я запечатам, така че всеки ден да я виждам, да я гледам и да мога да я поправя по един или друг начин. Добре, т.е. всичките татуировки са някакъв тип надписи. Да, надписи. Тук имам звездички. Това е съзвездието на братовчет ми, на момчил. Тук имам едно сърчице. Не знам, просто си ги измислих от нищото. Би ли си направила по-голяма татуировка? Бих си направила на гърба в японска тематика, харесала съм си даже вече една, но бих заложила само на контура, не на светлосенки и детайли големи. Първата ми е тази, направих си я на 18-я рожден ден, той ми я подари. Не ме е боляло, нито една от татуировките ми не ме е боляла, дори е тази на главата. Не знам, готино ми е, ние си говорим, той супер много предразполага хората на разговори, болка не усещаш. Моите са и по-малки, аз не смятам, че вече за болката мога да говоря до такава степен. Но даже мога да кажа, че тази на главата много ме гаделичкаха, защото той много ми се гавреше и се опитваше да натисне и да ми каже болилите, но не, наистина не ме е боляло. Била съм спокойна през цялото време, защото когато имаш доверие на даден човек, смятам, че няма какво да те притеснява. Момчил за мен е наистина добър татуист, не само заради рисунките и всичките му произведения, които е направил. Той е добър като татуист и като човек, който наистина ще те предразположи, ще ти обясни всичко до най-малкия детайл. Няма да ти спести нищо, което наистина те интересува и е важно да знаеш за татуировките. Винаги ще гледа да ти направи най-красивия и най-автентичния проект, която тематика си избереш ти. За мен е наистина добър. Не само като рисунки, не само като проекти, вече и чисто като човешко отношение към клиентите си. Смятам, че той доста добре преценява хората, с които работи.